Заключение и конкретни препоръки. Тук ще помоля за особено внимание. Настоящия бюджет не съответства на развитието на града, особено когато неизбежните промени ще настъпят през финансовата година. Необходимо е да търсим нови хоризонти в бюджетната политика на Пловдив. Краткосрочни мерки до края на 2025 година. Задължително преразглеждане на приходната част. Извършване на функционален анализ на приходите от собствена стопанска дейност. Преразглеждане на таксите и цените на услугите. Оптимизиране на разходите и приходите. Въвеждане на електронна система за мониторинг на изпълнението на бюджета. Срок 30 септември 2025 година. Отговорник дирекция финанси и бюджет. Втора препоръка, мярка. Осигуряване на допълнителен финансов ресурс за районните кметства. Разработване на прозрачна формула за разпределение на средствата между районите. Увеличаване на делегираните бюджети с минимум 100%. Предоставяне на възможност за целево насочване на част от месечните приходи към районите. Срок 31 август 2025 година. Отговорник, заместник кмет финанси и стопанска дейност вече не съществува, кмет на община Пловдив. С трета мярка. Създаване на механизъм за включване на експертни мнения. Сформиране на бюджетен съвет с участието на общински експерти, съветници и граждани. Въвеждане на системата за предложения от общински служители и граждани. Срок 30 септември 2025 година. Отговорник секретар на община Пловдив. Средносрочни мерки 2025 година 2026. Разработване на стратегически план за развитие на обществените услуги. Анализ на настоящото състояние на обществени услуги. Дефиниране на измерими цели за следващите 3 години. Разработване на система от индикатори за мониторинг и оценка. Срок 31.12.2025 година. Отговорник секретар на община Пловдив. Втората средносрочна мярка е активно лобиране пред централната власт. Изготвяне на аналитичен доклад за приноса на Пловдив към националната икономика. Организиране на среща с представители на Министерството на финансите. Медийна кампания за повишаване на информираността относно финансовите нужди на града. Срок постоянен. Отговорник кмет на община Пловдив. Дългосрочни мерки 2026-2027 година. Преминаване към действително програмно и ориентирано към резултатите бюджетиране. Обучение на общинската администрация, пилотно въвеждане на избрани сектори, пълно внедряване на Шимонов ще го изключи. Ми надхвърлихте. Това, като гледам, това е ваше лично становище, а не... Не, личното становище, след малко ще го прочета. Моля ви да приключвате. Да, още малко ще приключа. Благодаря ви за вниманието. Въвеждането Мисля, че разглеждаме сериозни неща за града. Господин Узунов, това са достатъчно сериозни неща. Практиката е от най-развитите градове и е хубаво да се прочете и да се вникне в нея. Вече имах възможността да разговарям с представители на общинската администрация, които изразиха своето добро мнение за това, което съм написал, и наистина трябва някой да се замисли върху това сериозно. Ще направя още една дългосрочна мярка, ще предложа предложение. След това преминавам към личното становище и ще дам думата на колегите да могат да разговарят. Колко минути ви трябват още? Аз ви дарах 3. Не повече от 2-3 минути. Ще ви изключа. Аз говоря сериозно. Не повече от 2-3 минути, господин председател. Внедряване на партиципативното бюджетиране. Най-вероятно госпожа Таскова знае какво е това бюджетиране. Ще оставя думата на нея тя да го обясни.